Вече навлизаме в истинската част. Джандема, национален парк, Централен Балкан. Найс! Валерка, как бяха първите минутки? Изключително така... Перфе. Станислав подготвя супер. И вече минахме първата трудна част, се наслаждаваме на леката права отсечка. Точно така. Сега имаме още едно изкачване до пустинята. Да. Пустинята е горе на хълма. Да. Ето бещето и слънчевото. Шапка, слънчеви очила. Да, перфе. Мазане. За въртовете се помислим. Бив, бъв. Точно така. Времето е направо уникално. Сега ще пим по една водичка, преди да тръгнем нагоре. И който го гледа това видео, да много се запали да идва също. И малко електролитчета, малко барче, горе като се качим в пустината. Някой ще се каже къде е тази пустиня тия горе, къде са паднали Сахара някъде. Аз мислих, че барчето по-рано мога да реши разрешение, но ще е горе, да. Ей, тук е сега, горе, малко да му мяса. И така, там в далечината вече виждаме Ботев. Наоколо грубо 16 км. Перфе. Валерка, кажи, брат. Ами, всичко върви повече от план. Имах чувство, че ми е по-трудно. Направо не искам да хваля Не ти е за първи път. Да, не ми е за първи път, но ми се струва като разходка. Предния път си беше... Не е след приспиването, наистина... Предния път си беше живо приключение. Да, така е. Обаче, така го направи Станислав, че и с качване и слизане на един ден, ако имаш акъл и го правиш със смисъл, пак може да ти е кеф и да ти е всичко, да може. се насладиш. Така. Баща ти беше прав. Природата един път. Топ. Право хора, времето е... Няма едно облаче. Там виждам едно. То пък се показва сега. Нямаше иначе. Право е. Супер. Супер топ. Там се виждат две мацки пред нас. Ще ги поздравим. Да, покоряват върха. Да. Ще ги поздравим. Идва барчето. Да. Барчето в нищото. Очаквайте и много видеа, и малко. Колкото повече видеа, толкова повече не се качва пулса. Да. Тук вече се вижда. Почва се вижда красотата на Джандема. Това е супер. Ляво, дясно. Цялото това. Централен Балкан. Да. Здравейте, дами, как сте? Уникално, най-хубавото място с Валерката тук. Топ. Супер панорамата. Там горе е кулата и хижара е. Отдъхваме, пием една вода. Топ. Гледай рай, гледай рай. Хижата 3 часа. Нов рекорд. 2 часа и 50 минути. Топ. Валерка, как е? Направо мирисва предния преход. Топ. Не можахме да се уморим.
Супер. Сега ще излезем на хижата. Найс. На лапенцата около лънката се случи. Ето е и хижата. Вече сме в рая. Найс. Кръста. Право топ. Давай към пръцкалото. То сега е пръцкало. Затова ти казвам, че трябва да се с дълги гащи. Защото тук като стигнеш до тревите... Не знам да правиш тук, обаче ако правиш, вече 4-та година става, трябва заедно даже ще направим поръчка. Даже да не целя размера, ще го оцеля, трябва да имам дълги. Задължително как? Нищо, че е лято. Сега как си минавам като пич през тези треви. Ако така ще превръсна, колко е такива път. И така отиваме към пръскалото. По пътеката. Леки, без раници. И сме топ. Топ of the pop. Тук сега ще минем покрай параклищите. Взимам пример от баща ти. Въобще нищо няма ръце. Баща ти върви напред. Жалко, че няма свежа по памет. Нищо. Няма значение. Важното е, че си до него. Нали така? Бог да прости всички наши близки. На Валерката баща му скоро си отиде преди няколко дни. Преди 2 седмици. Още му е. Много е красиво, не? Да, напълната сталата е направо. Тук винаги е. Ще му посетя да сме малко. Да видя, че за баща ми как взеха да свежа за хора. Това е някъде. Аз имам франица си нося всеки ден там свещи. Те може би с монета се купуват тук, но... Много е хубаво. И като знаеш на какво място си човек. Има свеж. Да, трябва да носим стинки. Утре, но утре няма да имаме време. После като се върнем, може да вземеш и да дойдеш. Ако искаш. Така, вече сме през скалата. В момента няма много вода. И по-скоро е пред скало. Пак е супер красиво. Виждате долу величината. Валя теза. По пътеката към Ботев. Сега ще видите един уникален изгрев. Тъй като вече е време. Бати кефа. Как е, Валерка? Слави, много добре просто. Топ.
Тук козичката е там. Не знам дали се вижда, защото камерата е много. Отдалечава малко обектите, обаче мисля, че ще се види. Голям кеф. Наближаваме Тарзановата пътека. Валя, снима ли? Голям кеф. Ето е и Тарзановата пътека. С въжетата. Ела от тук да я зумнеш. Ела от тук. Тя се вижда. И така. Вече сме на Тарзана. И горе луната е над Тарзана. Първи по маршрута с Валята. Първи, 7 часа. 6:59 на Тарзана. Найс, бейбе, найс! Яката работа, хора. Яката работа. Яката работа, Вали, чу. Яката работа. Излизаме от Тарзана. Вече, Вале, Mission Успяхме. Complete Тарзан. Да. Тарзан Mission Complete. Мисия на Билото. Следващата мисия по пътеката към Ботев. Тук духа да го е. Тук духа е там. Може да сложим ветровките. Сложим ветровки. Сложавам ветровка тук някъде. Защото тук си дух. Иначе е абсолютно stunning. Fucking amazing. Вече сме на Ботев, бих казал маратонско време. За около 2 часа го качихме с микропочивки. Перфектно време. Рядко срещано време на Ботев. Това е просто, не може човек да иска повече. Там е луната. Калофер, Карлово, земя като на Типсия, заслон Маринка и там, предния път оттам минахме. Валка, как е вът? Спознавахме се на всяка стъпка и така ще е до горе, сега още малко има, като се върнем долу, ще гледате още видеа. Право е топ. Топ сме топ. Да, правим. Тръгнахме голяма група. Много добър екип. Другите са на много голямо разстояние, около половин час, 40 минути. Сега ще отдъхнем по едно барче. Чайче, ако има. 20 минути, 30 и слизаме обратно. Хижарай. На Хижарай Бобец с луканчица
Ох, бабачко! Няма как да усетите на видеото, обаче билки, пчелички, птички. Това е просто не случайно хижата и мястото са кръстени рай. Право е нещо уникално. Валито вика, моля, мисля, че говоря на него. Вале, вече сме на хижа рай, бе. Да. Хем малко ми е... Mission complete, бат. И малко ще ми липсва върха. Така е. Значи, направихме уникален, перфектен тайминг. Слизаме вече. Гледам хората повече се качват. Понаспали са. И сега ще се поизмием. И Бобче. Чакам го с нетърпение. Бобче с наето на баничката, която направи. Ще е топ. Общо взето. Ей така отива храната ни до хижа рай и всичко друго. И се чудя, че е скъпо. Нормално. Няма кола. Това е от малкото хижи, където няма път.